патроне. Ти, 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 номер едно си недостижим, не повторим си. Намахан, отракан до козирката, ти си капоне, хайде патроне. Давай патроне. Обичаш живота, хубави женички, правиш игрички, трупаш парички. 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 Ти. Обичаш живота, хубави женички, правиш игрички, трупаш парички. Обичаш живота, хубави женички, правиш игрички, трупаш парички. Обичаш живота, хубави женички, правиш игрички, трупаш парички.
наложи се да отивам в дома с линейката. С линейката се наложи както работа да ида бяха работа на изград стач. И то страшна работа. Триетажни къщи, вили направо. Най-хубаво, значи с въздух. Това е мъчи вилна зона. Со. Високо. Ай, со майки са. Нали бебенци? Трябва да кажем за паша, защото... Абе, за пашва е там да надолу. Има и бяло вяло. Вътре мисля, да, че... Да, да, вие сте в кола, нали в кола сте? А, то сега вънка, като го вземат направо, убива и го в вялото. А, вие имате ритуалата, то го вземе, он го вземе. Снимка с... Това си го вземете. Да, това ще го вземе. Ръкавичките да го сложим, ако искате. Служи, служи. Да ти се дразва, да се Колкана това е. Колкана на вой ми, какия. Готов ли си да го поемиш? Не знам, ще се справя. Така ли ще? Така. Аз малко се опоя да го правя. Едно. Радваш се на някой път. Имейко беше страх, ама за 4 дена шперт стана. Майката с шперт, нали? Да. Майките тъй са. То от Бога е обредено майките да са тъй. То за сняг направо. То вънка много студено. Не знам, че е сега. Чакай сега, ще да направим часа. Така, защото студено ще си вари, вече ви ще си го дозавиете. Тати, ела да ми се разпишеш. Майката Стевка. Да. Бебето 13-18 Велизар. 13. Заповядай, честито. Мерси. Може ли една снимка така, както да? Една снимка, да. Кедрата му ги. Ама и майката да дойде. Да, да, да. Я оставите с бабата сега. Остави е там. Ана. Ай, вече. Е, яс ли? Е, хубаво. Е, така малко да мога се нощите. Да, да. Айде да пони как раз да спите, за тежни, тежни. Али, че! Зато, беби! Ай, че! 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 Ай, че!
Кайка ли? Аз си е пълно! Аз си казачо! Така те! А, татко с гирфата! Сега ти причастна керата за спи сата. Oh, oh, oh.
искаше да ме изоставиш, да забравиш мен. Толкова да те обичам, чака ме боли да дишам. Не, не ми е лесно, не е честно да си лош с мен. Да бях такава, дето ти изневерява, дето страх от тебе няма, дето ти отказва и зарязва те. Да бях такава, но за всичко съм простила, даже с последна сила всяка бих убила, но да бъда с теб, само с теб. Сарусавка, что ты оборот, как круг.
Будь зрело тебе ж, бабо. Хайді пату ми живемо. Іди закарати камера. Але. Але я. Не підкорюємо. Ми не знаємо, не розбрали нічого. Ми зробили. А мадана я випускаю пахета на відео. А стара дурта. Той тресте так само сте. Вища. Ой, дали. Ой, дали, пуцюкоче, пуцлопечко. Пуцлапко, пуцлапко. Хая. Кире, шка сапару. Я, але сина нас. Що ти? Ого, шка я. Учих. Перекетіс! Барбало, кого чаво, барбало! Перекетіс чаво! Як ми то метримо тебе, я? Я шапунуки. Як майдела? Ладно, займаємо. Ей, бонза пропита каратона. Каща. Та сабала. Я за тебе. Ще сабала ходи. Алло, а що та дата на пасонці? Найди. Ай, не проблема. Ти сам собі
Хайде, Мари. Хайде. Слика сега, Мари. Хайде, Мари. Хайде, Мари. Хайде, Мари. Хайде, Мари. Хайде, Мари. Радис! Супер! Нали? Ла! Ладжо! Здорово сте медла! Ла! Но да да сте медла! Сам ще парно! Сосия, така да тази скапа! Медла, също мълдат, само че ти пар ново. Пар мода кервала, се отли е стала. Мощум, че че, майко? Как им дам още? Ало? Не! Ай, как ти са по-дня, да говори с майка сега? Да, Нинай, да, на пристигна, да, май. Нинай. А как се часкате? Као рава, с геното ще ми мако се до тут. Как са, майко? Пуши ми пуски. Ми пуски питай. Со? Пуши кено митко ча да ми. А, ми баба пуши да со кено митко. Виж митко няма. На пазара ли си? Да, кой да тя питам? Баба. О, тя питам. Тя не пита за мъжа, но баба пита. Сар! Матва! Той ще пари за пула. Нищо, нищо, нищо. Ай, мол, каша. Каша, дръпни се малко. Да, да, да. Айде, Миша, то росъра, сайде! А, чум аз сега. Хай, чао, тук. Айде, ако на ка. Ама, ара, прочети, айде с това. Дай, Селена. Митко, Митко! Айде. Това е да се отръча. Да му че. Виж, аз с кефе. Иду, кай биш. Бирка, вара! Имара, имара, да. И въздава, лай, бирка, чак, фиото, пай. Хочете! Бабри, вдова! Бери за караки камера, томаро боля, томаро дома късми си даваш. Айде, даваш. Ей, баба Румяна, че отдавай, баба Румяна. Ей, Румяна, ей, патронка Румяна, кай любски на Гърция. Да, право, че се възмам на Гърция. Чай, ком ударно, ще ги си ме начало. Кай, бъде, руски беше, ама кай, бъде, са това? Мама, и си му маму. А, че баба Мирка, хора, руски си не мога. А, каша, кала, си. Муши, муси, ту хора. А, че баба Мирка, хора, руски. Дядя, дашка. Трилус на зали, баба. Айде да харесвам! Мане, с какво ми става ваше? Будете се! Мама, да се! Айде да харесвам! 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 Айде да Ай, пари жена за трапто ти начало. Ми не мача хапти за виж. Това да е, това да си марча. Сега ти не мача, са сте там зура. Мамо, хадам, нещо не кирава. Ера ма кажа, ме да преда съм от сега. Обеше, ей, тяте върти това. Кери салатка. Ачо, ачо. Айде. Те късани, те късани. И мами няма ми. И мами няма. Аз търка, че не сте. Ти казах, че на една стара. Стартай са. Ала, ала, че бичко. Ала, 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 ала. Дон, до кухо. Ала, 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 ала. Ала, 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 ала. Дон, до жаман, дякава.
Иска, айде бъда да ката ти ки камера, Иска! Ай, колко дла са, кай болница, срещни са и няма. До 12 часа е кисна яде. Стала са, стали са, зорала, пидя ки пада да скел из кос. Мало са, прости, какво. За да стояте, ай, трябва да стояте. Ала, мати, шарло стърче, сутра ще кълхам да старайте, кажа. Кай, ко два, кай... Ale to to, dajte je pěkně na to, ne? Mi bylo skáčko. A konga čo na cádě nám, kde jsi tam byl, ty já jsem byl. A čo, ty jsi tam dala svědělo, to sama stala. Če, má? Má, šilo, šilo, paša zmrla. Má, če, če? Če? Bo šil tam, če? Šil. Má, če, če? А ки би било скири румера. Мако Чарлз, дъж на рома. Чипо, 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 мами. Дай, дай, на рома са. Соки, рома. Ата ли кел до... Та па му са върху ската ти кел до та. Дикта, ката даде мати в мако, та бъде са лякара и камера. Лякара на гост, лякара. Ара ти кел на ласта. Лякара на чекаля кай сна. Ади до тога да пачал си. Браве си кава, па корош. Мачо, па това баро. Кили ми тико ска. Мала ли то, че това па корош. И зона, а чова аз не те спиши да ума. Айде, къде, това са. Сага, лала, чеку сме са по това. Айде, къде. Ама заедно изпишим, да. Влада, е чора, я така ще майко. А че се я пиши, не сайко. И баба, лъзгири и румяна. Аки, по подарък е лъскора да ти спаря. А да не спаря. Ааа, омитане лъскоро в път, Булга, Сардан, Булгария. Терлике, бъчава. Аки, терлике, а? Ти би бюро раздата ли Испания? Аки, би бюро раздата ли Испания? Калчук. Калчук? Ала, муски, баба, дай си лева. Ма сука ки дос хапто кумина за сука ки дос токи. Цу манги са дома имана. Кумана хапто кумана. Кумана кай си хапто че? Кумана. Аз там хапти кане кана пада си хапто. Ани чихала. Ани чихала и си хапто. Да са бъри си талантовке, да са бъри си тъкинатовске, да са бърка кинатовске, не ли хапто ку? Иде ма даде. Чекай ти ми че да му чакай. Ма дата че ми да на хорда са че да са че ми да ба. На пак да са че ми да ба. Че да ба да аз му да бе. Първа кърда с тута че е било, биби. Мера това е кърда. Първа кърда ма пене една скат. Сакра, че му да ба и цигар са че ла брига. Ти дай са кърда. Мизълва, мера не е кърда да кажа. Ама ту са ни баба ми мизълва, тоа кърда са ни баба. Ту са тук И бе вървен раз не кай, бе мама, е ти са няма били постари спания. Хапта вара, зар тук я край ще ги... Нико не може да ни бяла ни стъпка, бе мама, ще бъде спания. Да, че ми кай, бачал, бе да тогава. Майко си, като ти я яка. Е, ти кай, яка. Луна, рогла, сте го. Ай, не са рогла, не са рогла. Не, не са рогла, не са рогла. Не, не са рогла, не са рогла. Не, не са рогла, не са рогла. Сарсиня халимарна. Мечна чая. Калста халимарна. Калста халимарна. Калста халимарна. Добро живе.
Putaraz bir akar çocuk kan di kala. Platse. Kastım ya. No, putaraz bir akar çocuk kan di kala. Platse. Kastım ya. No, putaraz bir akar E парас той, парас, е парас. Ще бъдеш магазинера, се да ряд бъдеш да ради. Да, е жив и здрави. Айде, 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 Оборто за маржан, тро. Айде, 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 Мама, Штарова! Да, е оклинича!
Thank you.
Evet, ben Salih Okka. Bu parça dünyadaki bütün romanlara gelsin. Zabavno!
ce? Așa mă ducea. Бържаме кале, кале специално, яса! Аз имам хъшове,
Ца-ца-ца! Обращаме за всички играчи! Яса! Мешаме бите! Ца-ца! Ца-ца! Леко, леко! Чудо, ты, Айка!
Ай, чукай, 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 чук
Буди ке нормална, кара е всичко ром. Ти равна. Събърни ми так! Дмитрия, ще сте видоло. Кайка ли са върче? А? Кайка? Ела, банда. Бала, върче. Бала, върче. Айде, кота ти не е пърсис. Ай, чуха ли че? Ай, ги бига към. Ай, гърна. Айде, да, айде, айде, айде. Накин. Айде, да бър. Ай, бър. Вача магия ке дас манги. А старост тото толка сако. Бичи хорто. Ва. Лайли. Вача само чесу. Ей, жен сяки сам чинкер. Ей, жен чин багера, ей си жен чамас багера. Ей, ти ке кита. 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 Ти Дай бъткале, да не! И одначе капаче с малко топаче. Дикама мочаско, кар да баран да риуля, не е скоро. Ем ни вродено мочало. Че, как се дихай? Ма, бъдба! Принцеса ти! Тяла тато рано, сайди стием ти тук, ала ти бъдба тук. Тяло, че почам от пар. И чам. Ти е! Бурало с тяла в тази. Ана, айде. Колко от сърка, че... Десеца, кой говорите? Еми, пащам от десеца. Тано зурало са жилязос. Мале, каща я. О, да ти е си хурда. Я кем да, как? Мале, каща я. Да ги надпъске памперя, защото бъдка мутра. Буша! И тук не вали няма. А ти оправдала. О, как? Да, редала пъспак от атака на ката. Okay. А, прибирам се, мале, ще го донесеш в нас. Айде. Ами това човека ще се очува. Защо? Мали? Тупо папус. Защо папус? Не, как? Не да, суди кула, пресели да ва хорто. Че ба, кава лъско. Савр, бе. А, че тук на лобарвай, брус ми бибит. Къда? Полски пари, полски! Злочи, злочи! Чори, ай, липски, баба. Харян бар, пуши. Ай, че е обович. Там са стъпи с това. Да бар, стъпи, еки, тъда да ски. Ай, лусък на танга, лову, да ти пуса. Ей, дами. Ей, ма си корискус. Ей, божи. Ей, таха лъски черка. Ей, дали. Ей, баба Жека, ни не е тази кълт от бабо. Ей, баба Жека. Тази кълт и баба Жека хапта кла. Ще беше хай. Ай, да беше. Ай, да беше. Ай, дали. Ай, дали. Ай, божи. Ай, ма си корискос. О, папа, срещу. Ей, да бе. И баба Жека, къде е нярал, къде кел, къде пакарал? Къде се венди да лъски баба Жека? О, папу мохоз. Аз така, да те пи. Това може, тук може да се мина с това да пише да. А, бе. Та най-мека кара. Баба Жечка, всички баба Жечка. Айде, кар важно.
Kaba suçku bir çalla mı daya dar poşamın adı sayık. Ebebeski. Нам да добавим. Баба, да. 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 Айде де! И бичада с пара с мидай кинда му стриста ки бабчета и ши се паси. Си ми да въпрос арсиора от лъса. Аз бъдеш ми ти дуй. Ай, бъде на нова радост лъс. Ми добра радост. Ще ма са. Ако сумина тази... Абе, и така отиш на си миндачета. ولا عيش ده كلام ملا
مالكش تسألني فيه وهتقولي ايه ده اللي بيتغير اكيد بيبان عليك يهمك فيه اموت ولا عيش ده كلام مالكش تسألني فيه وهتقولي